Аз поне като изпълнителен директор на дружеството мисля, че няма. Сега, ако някой отреже някой от инвестициите, което аз казах, че според мен е почти невъзможно, защото имаме европейски проект, който трябва да довършим, имаме съфинансиране, имаме и други неща, които са заложени по договор с асоциацията, така че няма как да се направят инвестиции без цена. Някои от морските общини в момента обжалват, както и хотелерите в Слънчебряг се готвят да внесат жалба. Имат... Какво следва? Нищо, имат това право. Там нататък чакаме решението на съда. Тази година, до сега, до днешна дата работихме с цена на тока, което не е одобрен в бизнес плана, 100 лева. За сегашния нов бизнес план от 1 август е 345 лева. А цената в момента на тока на пазарите, не знам колко ще се качи, е между 700 и 800. Изключително зле ще се отрази, тъй като водата е наистина 60% увеличена. Ние ще обжалваме това решение. Няма как ние да увеличим нашата цена, тъй като цените са ни фиксирани вече и ние не можем по никакъв начин да обслужим всичките си разходи и да продължаваме да търпим това увеличаване на всичко. На вода, на ток, на разходи, на консумативи и така нататък.